А сега ще предложа на нашите зрители нещо, което има съвсем далечна връзка с Виена, но все пак има, защото Алекс е подготвил едно видео и ще ни разкаже за една също незаслужено забравена жена. Това е една забележителна жена, първият ядрен физик в България. Благодарение на нея сме били на крачка да спечелим Нобелова награда по физика. Тя е основател на факултета по физика. Казва се Елисавета Карамихайлова. Много интересна история. Тя е завършила университета в Виена. И това е връзката с Виена, така че нека сега да видим видеото на Алекс. Тя е била на крачка от едно от най-големите открития на 20 век. Работила е върху явления, които по-късно ще доведат до откриването на неутрона. Името й се споменава редом до това на Мария Кюри и Лизе Майнтнер, но вместо световна слава избира да се върне в България. И не само поставя началото на българската школа по ядрена физика, а и влиза в историята като първата жена хабилитиран преподавател в Софийския университет. Днес ви разказваме за Елисавета Карамихайлова, първия български ядрен физик. България има една жена, на която трябва да благодари за влизането си в ексклузивния клуб на експерименталната ядрена физика. Елисавета Карамихайлова беше член на ядрото на групата от пионерската генерация на жените ядрени физици, която включва Мария Кюри и Лизе Майнтнер. Янес Поточник. Сред хората, посветили години на изследване на живота й, е физикът Пенка Лазарова, съавтор на единствената книга за професор Карамихайлова, достъпна и онлайн. Това е едно забележително семейство. Бащата на Елисавета Карамихайлова е с много големи заслуги. Той е един от основателите на Българския червен кръст, на днешния институт Пирогов, народен лекар, завършил хирургия, специализирал хирургия във Виена. Предлагали са му да остане там на работа. Той се връща в България, защото страната му има нужда от неговите знания като хирург. Неговата сестра е известната художничка Елена Карамихайлова. Прадядо ми, доктор Иван Карамихайлов, се жени за Мери Шлейт. Те се женят във Виена и там им се раждат трите деца. Тя е англичанка, музиколожка, която като се оженва за баща й, зарязва своята кариера, отдава си на трите деца, на възпитанието, научава български, учи ги всичко, докато са във Виена. Елисавета Карамихайлова, или както я наричат близките й Лили, е най-голямото от трите деца в семейството. Заедно с брат си Иван, който също става лекар като баща си, и сестра си Райна, тя прекарва първите години от живота си във Виена. Когато семейството се прибира в България, техен дом става сегашната сграда на Съюза на архитекта. Купува тая къща, Която е на един етаж тогава. която е на един етаж, от генерал Никола Иванов, който е главнокомандващ на Трета българска армия по време на Балканските войни. Когато купува къщата, която на местото, където е сега, тя била едноетажна постройка с 3 стаи. Той построява клиника. 2 стаи били за болни, амбулаторна и операционна и вероятно някакви други сервизни помещения към клиниката тук. И вече от тук нататък е новата пристройка към сградата. Цените на неговата клиника били по-ниски, отколкото на Червения кръст. Затова тук винаги на тази улица е имало опашка. Ликували безплатно бедните в клиниката. Ето това е фактически най-официалната стая на семейство. Кое всъщност е от тогава? Паркета, тавани, гипсовите тавани, прозорците, аркови, такива. И наляво вижте едно прекрасно произведение. Кафлените печки, които е от Австрия внасени. Всяка неделя вечер, точно в 8 часа, там идва отбрана от софийски интелектуален елит. Госпожа Карамихайлова Мери правила соарета тук с... Интересно, че имала винаги едно и също меню. Да. Студен свински буд и горещи картофи и червено вино. Майката свири на пианото, доктора обичал доста фалшиво пел, но обичал да пее все една и съща песен, мисля, че беше Горски цар. И така са преминавали неделните вечери в това семейство. По време на войните, когато той с нейни средства, доколкото даже нямам документ, но така казват, че са оборудвали военна полеви болница. И те работят с Елисавета като медицински сестри.
Работата в клиниката обаче не попречва на Елисавета Карамихайлова да завърши първа Софийска девическа гимназия с отличие. След това тя се връща във Виена, за да продължи образованието си във Виенския университет. На втората година от своето следване в Виена започва да работи научна работа с заместник директор на Радиови институт. Там някъде първите 25 години около 30% е имало жени. Това е благодарение на директора Стефан Майер, който дава една страхотна характеристика на Карамихайлова, като съвестен изследовател, като колега. Жените, които са работили в Радиови институт, те не са били някакви сътруднички, лаборантки или нещо, секретарки. Те са били пълноправни участници в научните изследвания. Когато Чадуик посещава през 27 година беше, когато посещава Радиови институт, той бил много впечатлен от трите млади жени. Това е цитат публикуван. Карамихайлова, Елизабет Рона и Берта Карлик. Бил страхотно впечатлен от тяхната работа. Във Виена професор Карамихайлова държи да запази българското си гражданство, вместо да приеме австрийско такова. Това означавало, че и се налага да се издържа с много скромни средства, само за да може да се нарича българка. По това време тя кандидатства за работа и в Софийския университет. Тя държи да се прибере, защото това е желанието на баща й да допринесе нещо, своите знания да бъдат използвани в България. Представете ли за какво семейство става дума? Много силна връзка са имали, според мен, като чета писмата й. Между нея и баща й? Да. Много топла. Много силна връзка. Тя всичко споделя с него. Отидох на чай, ходих в еди кой си музей. Това всичко споделя. Също както и Мария Кюри отхвърлена 3 пъти за член на Френската академия на науките, така и професор Карамихайлова получава няколко отказа от Софийския университет. Пътят я отвежда в Кавендишката лаборатория на Кембриджкия университет, като част от обкръжението на Ернест Ръдърфорд, бащата на ядрената физика. Представете си 30-те години българка, чужденка, да я приемат на работа в Кембридж. Да. За какво става дума? Тя в писмата до баща си, тя разказва, примерно, тя отива на гости. Бях на гости при лорд Ръдърфорд. И когато лорда поиска втора чаша чай преди жена му да сервира на останалите гости, жена му се скара. Нали? Такива много интересни неща. При вдовицата на Джиджи Томпсън, също откривателя на електрона, тя присъства, тя е равноправна. Представете ли си да приемат една жена българка да ходи от лорд Ръдърфорд на кафе? Какво значи това? От всичко казано от тук можем спокойно да заключим, че тя безспорно Елисавета Карамихайлова била част от световния елит. Абсолютно. С Мария Кюри. Двете имат 30 години разлика. Познавали ли са се всъщност? Има писма от Мария Кюри до Елисавета Карамихайлова. Предполагам, че лично са познавали, защото те се ходили от едната лаборатория, посещавали са, обменяли са нейни колеги, които са бъдещи Нобелови лауреати стават. Това е такава атмосфера, аз просто настръхвам само като си помисля в каква обстановка, с какви хора е общувала. Като говорим за Нобелови лауреати, професор Карамихайлова се разминава на косъм от Нобеловата награда. Това е пък прословутата публикация в откриването на неутрона. В тази публикация те установяват, че полоният има някакво неизвестно лъчение. Да. Това всъщност се оказва, че е неутрона. Обаче те не са могли да дадат обяснение на това явление. Една година по-късно Чадуик открива неутрона и взима Нобеловата награда. Така че са се разминали на крачка от Нобеловата награда. Професор Карамихайлова може и да не сбъдва тази мечта, но през 1939 година осъществява друга такава. Вратите на Софийския университет най-накрая се отварят за нея и тя става първата жена хабилитиран преподавател в университета. Искам да ми разкажете... Това е любимата ми снимка. Това като почне. Това е академик Кирил Попов, който мисля, че е доста известен. Академик Наджавков, който всички го знаят като бащата на Ксерокса. Нали? Академик Чакалов. Това са и той химик, не мога да си спомня в момента името му. Това са всичките цвета на физико-математическия факултет, който са физици, химици, математици и биолози. И на фона на цялото, погледнете, начело една жена. И сега представете ли си за какво става дума? Една малка България, 30-те години, представете си какво значи това. И да дойдеш тук при други условия и пак да се стараеш и пак да работиш за тая наука и за тая България, от която не се отказваш.
В една малка стаечка е била, докарва част от апаратурата, която имала и почва да правят апаратура. Това е много любопитно описано от академик Христов, той пак от него го знам. Нали, в работилници такива тенжерите от така фабрика Титаника от едно време, алуминиевата фабрика, те ги превръщат в ионизационни камери, с листчета от станьол използват, тубите от лекарства за Гайгер-Мюлерови броячи. Изобщо апаратурата е била... Подръчни средства, всичко. Подръчни средства, да. Правилно ли е да се каже, че тя е измервала радиоактивността в природни обекти? Да. Основно. Да, това е работа, когато е дошла в България, защото е нямала апаратура. Елисавета Карамихайлова поставя основите на радиоекологията в България. В Бухово тя провежда серия от изследвания за радиоактивно замърсяване във връзка с завода за преработка на уранова руда там. Екипът ѝ установява опасни високи нива на радиация, на места до 100 пъти над естествения фон. Предупреждава държавните институции и благодарение на нея се прилагат първите мерки за радиационна защита. Когато беше 100 годишната и Международната агенция за ядрени изследвания я призна като един от пионерите на радиоекологията в света. Това е изключително ентусиаст. Ходила, обикалили се, той пак академик Христов разказваше как са ходили да събират пробите. Да. Обаче тя винаги няма умора при нея. Всичко е справено с много любов. Това, което се прави с любов, винаги става хубаво. Това е моята теза. Било ли изобщо характерно това, което тя е правила, да маха всякаква граница между нея и студентите? Не. Това превръщала я в чудачка до някъде. Тя изобщо е била чудачка. Тя е била дама, ама не в светския смисъл на тая дума. Супер интелигентна, насмивала, иронизирала себе си, безкрайно обичала изкуството, обичала си е работата, обичала си своите студенти, своите сътрудници. Значи, тези, които аз съм се запознала в последствие, пак покрай тези чествания, всички я обожаваха. Вие сте били на 13 години, ако правилно видях, когато е починала Елисавета Карамихайлова. Помните ли я? Помня Елисавета Карамихайлова. Всички викахме Лелели. Тя много ме обичаше, защото си беше стара мома. И си спомням, че от училището, защото аз учих в 38 училище Васил Априлов, се организираше една екскурзия до Скопия и тя вика, аз ти я подарявам. Купуваше ми бомбони, разхождаше ме с баба ми, те бяха много близки. Играех в двора. Много, той беше един голям двор с люлки. Даже е интересно, че Мария Луиза след промени, когато дойде тук и посрещанията я организирали тук в зала 1. Да. И тя първата и желание е било да дойде тук, в тази стая, на този балкон, защото от детството има спомен, играла тук. Когато починал доктор, самата Елизавета много често каняла тук колегите гости. Тя продължава тая традиция със своите студенти, кани ги в къщи на чай, на някакъв сладолет, приготвен по английски образец, говори с тях, разказва им за срещите с великите учени. Беше много човечна, много интелигентна. Да. Тя е завършила Робърт колеж, как всички деца на доктор Карамихайлов, включая и той на стария доктор, всички са завършили Робърт колеж. Интелигентна и артистична, както показва един от тефтерите и в архива на Политехническия. Аз се залепих за нейния тефтер, защото ми е по-интересно, че тя го е на най-различни писала езици пише. Български, да. Обаче и насам написано, и насам явно някаква идея, като хрумна. Те са много да такива бъде. тефтери, те са огромен брой. Тук си и рисува. Да. Боже, значи тя хем е писала стихотворение, хем е и рисувала. Тя е била, те са семейството, са артистични хора. Тя беше една мила жена, гледаше 4-5 котки и се беше отдала на работата. 4-5 котки, не една котка. Не, 4-5 котки. Аз заради това ходя и с мустак, защото имаше една персийска котка и аз я хванах за опашката и тя ме удра точно тук, имам белек. От котката, нали, Елисавета Карамихайлова? От котката в къщата, да. Между другото, моят съавтор, професор Никола Балабанов, светла му памет, той познаваше лично Карамихайлова,
която много му е помогнала на времето като студент, дала си изследване за той да отиде да ги докладва в бившия Съветски съюз на някаква конференция. Тя е била много скромна, не се е бутала никога на първо място, но винаги е била готова да помогне. А тя, общо взето, като гледам публикациите, тя общо взето винаги се слага на второ място. За съжаление обаче, след 9 септември отношението към професор Карамихайлова, а и към цялото й семейство, рязко се променя. В университета след 9 септември имал така чистка на този род учени. И въпреки, че академик Христов е защитавал, който е бил асистент тогава, не е успял да я предпази, но академик Наджаков и я поканва 55-та година на работа в физическия институт. След 9 септември не я пускат да ходи на конгреси, да. И в Съветския съюз, ГДР там има някакви посещения. Прадядо ми, доктор Иван Карамихайлов, той е народен лекар. Него не са го гонили комунистите. Нищо, че е бил личен лекар на цар Борис, защото той е лекувал и Георги Димитров. За дядо Буби и за младия доктор Иван Карамихайлов, как е бил изселен от София след 9 септември, защото той е един от асистентите при раждането на царицата с Симеон. Накрая в гара Горна Оряховица, в болницата транспортната, е шеф на хирургията. 2 дена не се е прибирал от операции. И на 1 януари аз съм бил в колената му и той ми е чел някаква книжка и изведнъж. Вие сте били в него, като е починал? Да, аз въобще от дете бях при баба ми и при дядо ми. Елисавета Карамихайлова си отива от рак на 70 години. Неведнъж, още в Радиевия институт, тя се оплаква, че когато влиза в стаята, в която се пазел 1 грам радии, имала трудности в преглъщането и подутини по езика. По-късно, като преподавател, тя редовно влиза вместо студентите си в хранилището с радиоактивни елементи. Цената на тези решения е възможно най-високата, но едно е сигурно. Благодарение на тях България получава своята първа школа по ядрена физика и място в световната научна сцена.